Николай, който се удостои да прибегне към световната книга и да се пази по закони на съветите, отстрани от него царето на заблуди и изпълни да все равно да е Бог към тебе. Докато значи ти едните ти Бог истинен, и единороден може да значи Господ Исус Христос и Святия Твой Дух. Трябва да постъпим всички твои заповеди да пази Божното на себе, защото в човек, който е неща, ще живееш с теб. Запиши го в книгата си на живота и го съедини с пазването на мъстегията си. Нека се прослави върху него светото Твое име и да възгръбили си нашия Господ Исус Христос и на животворящия си дух в него. Очите ти винаги милости гледат с него и ушите ти да чуват гласа на молитва му. Развесели го талата на песен във всичко подобство, за да те величава, като се прослави слава великото ти възвишено име, да те пази винаги през всички дни на живота си. Господи, Сава Божий Израилев, който се ряваше на Божията тука, немаш милост на погледни на ръсти желай. Потърси и диви прогонен с него всички действа на дявола. Запрети на нечистите духове и го изгони очисти и творението на твоите ръце. И като употребиш силната си действие, смъжи сакрамента право помогнете му и дай му да продължава в него измъчнищите на духовете, получават от тебе милост да се удостои за безсмъртните и небесни твои тайни. Отвори очите на ума му, за да сия в него просветата на Евангелието ти. Привържи към живота му светъл ангел, който да го избавя всеки ден се умърли от лошата, поклонешки да му в лошата и линия. И изгони от него всеки лоши мечи, за който се скрил или загнездил сърцето му. И изгони от него всеки лоши мечи, за който се скрил или загнездил сърцето му. И изгони от него всеки лоши мечи, за който се скрил или загнездил сърцето му. Дух на заблуда му за тези услужени всяко критолюбие, дух на участие на нечистота, който се върши по начало на дявола. Направи го разумно оставно светото статно на това Христос, посветен член на Светлопетичкото, посветен син на светена, наследник на царството. След като преживее по заповедите си, като запази печата на повреден и обази дрека на непрекъснена, да получи блаженството на светиите в царството си. По-благодатно му този човек роди на единородният син, с си благословен, заедно с Пресветия Влак и Богото разположи сега винаги във вечните векове. Амин. Елате малко напред. Сега се обърнете към мен назад и кръстниците се отварят и викат на кръстелните, защото това малко не разбирам и това ще говорим за Бога за него. Отричаш ли се от сатаната, всичките дела, ангели, служение и гордост? Отричаш ли се от сатаната, всичките дела, ангели, служение и гордост? Отричаш ли се от сатаната, всичките дела, ангели, служение и гордост? Отречи ли се от сатаната? Отречи ли се от сатаната? Отречи ли се от сатаната? Сега дявола и се обръщаме пак на изток. И както трикратно доброволно се отрече от Бог в него име, така трикратно доброволно трябва да бъдеш неговите и молитвите на желание да се съединят с Бога. Три пъти, защото първият път може да не си разправа, вторият път относно, третият път не умърля. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетаваш ли се с Христа? Съчетаваш ли се с Христа? Съчетали се с Христа? Съчетали се с Христа? Съчетали се с Христа? И вярваш ли в него? Вярваш в него като стари Бог? Вярвам в него като стари Бог. Вярваш? И там да прочетеш символа на вярата и тревото от Светителя си на църквата, в продължение на два вселенските мора, така че ние да не може да се яснете в нашата вяра и като запитат как вярвате, така трябва да отговарят на всички православни християни. Символът на вярата. Вярвам в един Бог Отец, съдържател, творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог на истинен, от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщност, Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието. И се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца. И пак ще бъде слава да се съди живи и мъртви. И царството му не има край. И света светаде Господа животворящия, който от Отца изхожда, кому да се покланя и изославим на равно с Отца и Сина, който е говорил чрез пророките, в една света вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за отпускаване на греховете, чака възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Браво! Съчетали се Христа? Съчетахте. И поклоним се, поклажим се в Отечеството и преди съща и неразделна Твоя. Благословено царството на Отец и Син до сега винаги във вечните векове. Амин. Душевен мир на Господа да се помолим. Господи помилуй. Били различие за спасение на нашите души на Господа да се помолим. Господи помилуй. На този свят храните от тези, които влизат в него с вяра, благословени страх Божий. На Господа да се помолим. Господи помилуй. За да се освети тази вода, чрез силата за изтичането на Светия Дух. На Господа да се помолим.
Господи, помилуй. За да си изпрати първодъчни проблемите за възстановените оргазъм на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да дойде върху тази очистителното действие на Сърдечната Тройка, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се окаже тази вода подобна за всеки коварен замисъл на личните и врагове на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да стане толкова да се кръщава в тази вода, да остане на незгледното царство на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се окаже си на светлината и на следните вечни блага на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да може Той да запази от безплатно непрощените и обръчените от връчните непорочно, страшния ден на Христа, нашия Бог на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да бъде тази вода към Него барем обновление, да прощение на вековете и на неглението на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да бъде избавен Той и ние от всяка скръб, няма беда и нужда на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Да възпомниш всички такива и пресветата такива преблагословена славна Владичка наша Богородица и всяко Дева Мария. Нека се ни тебе си един други в сред наш живот, на Христа да отдадем. Тебе, Господи, дали си Господи, че ти Твоите желания му достатъчно да видим възпрем Твоите чудеса. Амин. Дали си Господи, че ти Твоите желания му достатъчно да видим възпрем Твоите чудеса. Амин. Дали си Господи, че ти Твоите дела и няма достатъчно да видим възпрем Твоите чудеса. Амин. Ако искате, може да отворите малко прозорите там, където Сам ти човека видите, сега биди чрез Христенко, да се води през тази вода. Амин. Сам ти човека видите, сега биди чрез Христенко, да се води през тази вода. Амин. Сам ти човека видите, сега биди чрез Христенко, да се води през тази вода. Амин. Дай благодата ни изкуплението, благословението и раздавано на предизбор на неземните си терензар, Христите грехове, предпазваща от Бог и върху демоните, недостъпна за врачите си, ангелската изпълнена, да бягате от нея с благодите за съзнанието си, защото ти дела тъмното, славно и страшно за враговете Твоя, Господи. Да се вършат от тази на Твоя кръстически вражески сили. Амин. Да се вършат от тази на Твоя кръстически вражески сили. Амин. Да се вършат от тази на Твоя кръстически вражески сили. Амин. Сега. Съвлечете го детенците към математика. В името на Отец и Свети Амин, да слуша вярата за здраве на тялото и душата. Твоите ръце ми се туриха и създадоха да ходи по Твоите стъпки, да пази Твоите заповеди. Така. Сега. Ела тук, хубавец. Кръщава се Божия кръв Николай в името на Отец, Амин, Сина, Амин, и Светия Дух, Амин, Амин, Амин. Кръстнице. Готово си тук във нами. Стой, не бягай. Имаме още работа. Така. Печат на дара Светия Дух, Амин, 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 Амин, Амин. Обличайте го, елата да довършим. Обличайте. Амин, готов си. Кръстът се свеща. Обикаляме трикратно по Светия купол, знак на Светата Тройка. На всяка от посоките на света. Тук, спирате срещу мене, за да ви благословя. Елици во Христа, Христисте ся, во Христа облекосте ся. Алилуя. Елици во Христа, Христисте ся, во Христа облекосте ся. Алилуя. Елици во Христа, Христисте ся, во Христа облекосте ся. Алилуя. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, и нине присно и во веки веков. Амин. Во Христа облекосте ся. Алилуя. Елици во Христа, Христисте ся, во Христа облекосте ся. Алилуя. Тези, които в Христа се кръстиха, в Христа се облякоха, се пее тази песен. Това означава, че те обличат чисто бялата дреха на безсмъртието, душата става съвършена, каквато е сътворена от Бога, преди да се грешим и да бъдем изгодени от рая, като недостойните там. Чрез това велико таинство Бог отново ни прави и достойни жители на райските селения в нашия дом. Тази песен се пее от ангелите на небесата, от радост за всеки, който се защава, защото се умножава Царството Небесно. Премъдрост,
С благоговейно внимание да слушаме Светото Евангелие, мир на всички. Ще се чете от Светото Евангелие според евангелиста Матей. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. По това време 11 ученици отидоха в Галилея на планината, дето им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И те идете да научете всички народи, като ви кръщавате в името на Отец, Син и Свети Дух, и като ги учите запазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Владико Господи, който подели на ръба си изкупление на греховете чрез Светото кръщение, му даде възроден живот. Сам благоволе да сия книга в сърцето му, светлината на лицето ти. Опази щита на вярата му недосегнат от вражески злоумисли. Запази в него дрехата на нетлението, с което се облече неосквернена и необетнена, като опазваш в него с благодата си духовния печат на обредение, като биеш милостици към него и към нас по многото си милосърдие. Отличи го Господи с нетленен венец, като всички победители до край, защото на Тебе присъщо да милоси и спасяваш и Тебе става правеме. С безначалното Отец, през всички оплаките от Враж, който сега и винаги във вече. Амин. Оправдан си, просветен си с името на нашия Господ Исус Христос, ти се кръсти, ти се умити, си миропомаза, ти се просвети с благодата на Свети Дух. В името на Отец, Син и Свети Дух. Амин. Благоденствено и мирно житие, здравие, жизнь, спасение, во все благое спешение по наш Господи, на просвещенному рабу Твоему совосприемником и родителям им, и всем празднующим се ти празник сей, и сохрани их на многое лето, многое лето, многое лето, многое лето. Честито! Така завършваме светата служба с молитва към Всекодателя Бога, чиято власт е да разполага с времената и годините и ви дава на когото колкото поиска. Да ви благослови Бог, да ви даде дълъг живот, телесно и душевно здраве, мир, любов, разбирателство, напредък в вярата, благочестието и християнските добродетели и всичко, какво да бихте искали от него за свое спасение. Да ви е честит младия християнин, да ви бъде за радост на младини и за отеха на старини. Сега ще го въцъркове, както се въцърковяват момченцата, ще влезем с него в Светия Олтар. А пък мама и късницата ще чакат ето тук пред иконата на Света Богородица. Ела, бомбон малък, църковява се Боже Свят Николай и името на Отец и Свети Дух. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, ще се поклоним на Светия Дух. Боже вече не мога да се. Кръстнице, вземи сега детето, дай го на майка ми, кажи зеглоязичник, връщам ти го християни. Зеглоязичник, връщам ти го християни. Честито, честита радост, Бог да е с вас. Тази свещ ще угаси сега, ще фалите на пустни. Да имаш на рождение, на празници, докато дойде време за венчалната свещ, която той сам ти си вали. Може да му сложиш кръчето на рождението, светено е. И ето от мене най-често за тази Богородица, понеже и ползвали сега. Кръщелното ще е готово след 2-3 дни на свещите. 2-3 дни на свещите.